Получи ли си дозата кофеин вече? Да. Тя по-кореща. Най-после разбрах къде отиваме. Ще правим дрифтинг. Дрифтинг. Дрифтираме. Последните ни леи. Оставаме без пари. Ще измием колата. Срещу 50 кинта. Банцомат Жетуане. Теафли и неспалатория. Джакпота ли удари? Извинявай. Да, голямата мистерия. Проблема е, че... Глътна всички ли? Да, всички ли взе? Ще изтеглиме. Какво ще изтегли? Само да отидем на центъра и да продаваме жетони за автомишка. Чак. Кажи честно, че даде 25 лева, за да си измиеш колата. Сам. Сега трябва да ги продавам някъде. То лудия изхарчи 50 леи за жетони да си измия колата. Обиме. Сега стоя тук и чакам да ги продавам. Даде ли ги? Колко изкара? Колко? Значи вътре сме с 15 лей са вътре горето от моите търговски умения. Дай ги тук. Don't be shy. Дай. Come on, don't be shy. This is how my man washing his car. Take this. Не вярвам, някой да се кара. Пък я не се скарат, ние нищо няма разберем. Сега ще направя няколко кръгчета просто за да си разработя съединителя, тъй като само е сложен в колата и съм тръгнал 2 пъти с него. Сега ще повърта като идиот и след това ще отидем към хотела, че е яко жега. Класически.
Какво си правите вие? Обзалагате се, не? Царски работи. Мерим си това. Мерим си комплексите. Това е по-добре. Другите По-доброто мерене. По-късно. На писта. Това е стегнато тук. Най-долу слагам да точно пред. Да, то сега няма да е баш много реалистично това, което ще измерим, защото пренцата е малко нагоре. Да. Как ще го правим? Ще ги закрепа с другата страна. Тафня подай там от предната страна. Те пинчетата са за по-пресизна мярка. Тя така като не е легнала колата, не е ли малко доста неточно? Те неща не са много груби. Гледам двама мъже как си мерят тоина. Опънал ли си? Да. Еми... Отпред съм... Ай, че не виждам. 190. Отзад съм 192 и 8. Аз казах 4 см човек. 3,8. Аз казах. Значи няма нужда от китове, има нужда само от окото на Сцелян. Нали? Лесното е, че на реглажа направил съм 16 мм долу, в момента сме на 28. Като клекне колата става още повече. Разочарован ли си от този факт? Не ти пука, нали? Абсолютно да. Тоино, ми е по-голямо, тоино ти. Чакай, да мерим се, защото не знам дали не са различни разкалибровани. Да. Да. Така. Опънал ли си? 183 отпред. 100. Също. 186,5 отзад. Колко е това? 3,5. Трети клас или втори? Ами, мисля, че даже първи не е почнал. Изрежем. Що? Защото после някой ще иска да му прави нещо да реже, той не може да Не мога го изчислиш, ще стърчи от колата. Чакай, колко 180? 183 отпред, 187,5 отзад. 180, беше 186,5. И 6,5, да. 3,5, значи 3,5. А ти на око ли си я правил? Да, то не е на око, просто не мога повече. Максимално събрана, Значи ти е лесно. Добре, аз не разбрах сега. Пише колко са в градуси. Да. Ти си с 3,5, ти си с 3, така ли? Да. Не. Ама аз моята кола като клекна и изгъва още. Да. Не става 4. Не знам какво прави като клекне. Аз съм с повече. Събота е. На експото сме в Букурещ. Вече двама човека си направиха първите рънове. Сега и ние ще излеземе да видим как колата накрипана на куче, както винаги, разбира се, не карам с това коли. И да, колата е скрята. Дрифтелното ще започне по-късно. Сега правим тренировки на самото трасе да видим кое как идва. Така че не знам дали инчето ще снима, защото е яко шега. Да видим. Докато припадна, някой друг кадър ще направи.
Зоните идват яко, колата е много подвижна. Може би трябва да направим ще има малко повече грип, защото се усеща много мазна колата. Но като цяло е запазно. Така че сега ще ходя да гледам и какво ще направи. И после най-вероятно ще почваме тандеми да караме, защото е по-забавно. Шкаликата, ще излезе малко, карваме и ние, ще видим какво ще стане. Трябва да си нагласа малко линията просто, защото прави някакви тъпоти. Защото си паза и гумите, и колата си паза, защото е 40 градуса и входящия въздух е 68 примерно. Така, всичко е точно.
de la tremurat, dacă îmi vrea să... Бяхте супер този път. Много върват си хипнита, бе! Ай, този път бяхте добри. Много върват тия хифлита, майка им шиба. Човек, седях на ляв крак специално за да не ми бягаш. И накрая просто го пуснах, свикам да видиме капал. Чао! Аз за тебе, човек, такъв я вече я връщам, защото те ми предняха и кубите. Я връщам и съсних малко с подалки. Знаеш ме напросто. Cu motor V8, aproximativ 300 de cai putere, iar în spatele lui E36 cu un 2.5 turbo, ceva mai mulți căluți. Коста. Съм сигурен дали просто е малко въздух в центъра. Ама ден, студената ще става и не оттеглят, това се спаля, когато почва да сгрява от по-отрано. Ще трябва да се напече коша, да се сгрее течността на центъра и така. Hacer un
Трасето се накрити брутално в сравнение с вчера. Вчера беше пълена шейна направо. Сега има много грип. И сега след малко ще ни снимат по националната телевизия с Ито. Така ще го чакаме той да направи един ръж, защото имаше проблем с алтернатора. И ще ходим да се бием за новините. Симулирахте ли нещо? Илян ми обясняваш, че трябва да появи само зад на брони има едно парченце, където се вижда червено, с черен спрей. Той така не донесе черен спрей, аз реших лека полека да му появи съм него да се пласа черен. Действа, има шанс да я поедисаш. Малко по малко до вечера може и да направим един практик. Може? Автопоеди чувството. По-бързо е, механик. Кога ще чакам? Малко ми плащат. За тези пари то. Трябва да си горд, че сменяш гуми на тако. Това не успях да го снимам. Това трябва да го кътнеш. Това не успях да го снимам. Или само една локвичка да беше оставил. Я пак си пак да го кажеш, ще да средно шанса да го. Сега, реално това, което прави е да ми замазва резбите, за да не карам повече. Първо ти ги минах на ръка, Добре. след това ти ги закажеш. Трябва да ги провериш обаче после. Добре. С този китайски гайковерче трябва да ги проверявам. Не още. Третия гайки? Няма, разбатам. Мени, че аз ги замазвам, а? Виж ги само като я пусна. Да.
Приключихме вече събитието. Секунда само. Много нови приятели имаме. Момчета от Енфикспет променят. Подариха купна тениска и шапчета. Там не се чувам изобщо. Аз ще препадна елати насам. Така, вкарахме доста много тандеми. Наица всичките му панели са здрави. Не знам как му върза. Явно просто съм станал доста прецизен с колата си. Иначе исках да го блъсне и да му щупа всичките панели. Яко каране имаше, наистина много каране. Гумите издържаха по 8, 9, 10 ръна на чифт, което е много добре. Пробвахме колата на семите, абсолютен самолет. Не знам. Какъв грип, странна работа. Не го очаквах. Въпреки че колата си е на улични гуми отпред, семите отзад и няма проблеми. Айде, товари, че Варя вече трябва да си ходим. че ни чака оне малкият дрифтър. Връщаме се в България вече. Ивента беше много як. Карахме пая. In 300 meters. Continue straight. Карахме бая. Едно 40 ръна поне сме направили. Пробвахме колата на семита. Continue on I-2. Мислех, че ще ударя Ицо около 8 пъти, за съжаление не съм ударил нито веднъж. Така че ще трябва да чака до джабфеста за около. In 1.7 kilometers. Turn right on 221. Надявам се да се чува нещо изобщо през глупавия GPS, защото тия Autoways не знаят, че карам в права линия по скапан мост и някъде да отида. Така. Ще включим по-късно, евентуално. Hello. Здрасти. Здрасти. Двама сте? Двама сме, да. Бердиш някъде? Добра идея. Дрифт? Дрифт, да, в Букурещ. Снимате ли? Тръпите човек. Yes, Имаме YouTube. yes, YouTube for the YouTube. Добре. Okay. Въпреки, че не 240, а не 200, това е много. Кое 240, това са... То май се направи интересен ми се струва. Малко да. Няма го изтриям, нали? Не, да. Няма ли сме право, бе, човек, имам право да снимам каквото искам. Пак ти бъде. То ще Ще гърчам въпроси, че тази кола да е дава 24-5 литра на 100 км разход. според мен пак се е случило In 100 meters. At the roundabout, take the third exit on Bull, Bulgaria. At the roundabout, take the third exit on Bull, Bulgaria. Добре, отиваме да заредим. Да, отивам на... гледай, тук е с... Поста. Купихме се като почиталото пъти от Жега. И сега влизаме в Алианс България. Град Алианс. Не е смешно. Стигнахме до Варна. Отиваме да си видим детето и по някакъв време ще ходя да разтоваря колата.